това нещо, дето не кажи съм маняка. Играл от 50 години. Ох, моля ви се, не се карайте! Хазарте! Той What the world! Мерси за чира, бро! Ама се субскрайба! Откъснаха ми главата. Малко бърках. Първи месец! Надявам се да продължиш дълго, бро! Лов за теб! След малко ще те помоля да си дадеш социалните мрежи, там където искаш да те добавя. Ох, ама късът ме яко. Хазарте, спри да се караш с хората. Ясна ли съм? Ти ще дадеш бой, видя... Аз по ще имаш право. Видя как мен преди малко ме преби, направо ми разби главата. Зайко става, да. Еми маняка, да. Да. Който не дезе, не си човек каза, аз съм изгубил форма на тия дет мачове. Такива, с... Е, аз това не мога да го играя, така че иначе бих играл. Аз съм загубил фора. О, тук обаче ги накълцах. О, фак. Абе, тук с тази уръжи ли може, бе? Добре. Да разказвам как се запознахме отново ли? Знаете ли, хора... Ааа, не мога. Давай, разказвай. Ама да разказвам ли? Мина за. Е, нали щеше да има там нещо? А, да, стой. Не разказвай. Да. О! Убих го и той ме уби! И двамата се убихме, взаимно. What the fuck, къде е той? Да бе, Хазарте, говорете си, ама без да се яжете. Така, това е нашия шанс! Давайте, cross the line! Ей, аз я пресякох, ама умрях. То трябва всичките ма. Това може да продължи доста време. Само не знам кой ще спечели така, като никой не пресече. А, между другото, наистина, кога ще теглим раздаването? Аз го изтеглих вече. Кога? Аз нали ти казах? Не съм ли ти? Еми, вчера го изтеглих. Ама, утре ще е качено. Без мене. Ами, трябваше да направя клиповете за напред. Какво да направя? Не знах днес да решиме време. Какво да направя? Стигате! Знаеш колко много клипо имам да снимам? Трябваше да го заснема. О, гледай са сръдла! Аз имам още 7 клипа да направя и ти са за раздаването! Ох, ще ме убия с поглед още малко! Как можа? Еми ей така, какво да направя? Бре, как можа? Е, виждаш как можа. Почти ти обясня нещо. Чули? Чай само да свърши рунда. Дано да си измислиш добро оправдание. Не си го измислям, ако искаш ще ти покажа. Добре. Какво става с Баума? О, в гърба! В гърба! Ще има ли лайф от пакта? А, между другото, аз може да пусна лайф от пакта. Ти няма да имаш мегабайти, сигурно. Ще имам. Да, 60, ще пусна лайф от пакта. Обаче не знам дали ти има приятели в Фейсбук. Защото няма къде друга да го пусна. Не, той е бил до мен! Абе, Васи, дай си малко почивка от тупата. На хората сега им е тъжно, че аз не го теглих. Добре, пошли. Замени ми телефона. На теб ли? Е, може ли да почака малко? Ми, да. Една минута има. Малко. Много е малко е рабидото. Е, нищо да ще звъна след това, сега не мога да се занимавам. Е, Тихомир как... А, да, между другото може в Инста, ама трябва първо... Не, във Фейсбук. Там много повече хора ще го видят. Все пак има... Знаеш какво? Другия вариант е да ти дам да влезеш от моят профил, ще има още повече хора. Във Фейсбук? Еми да, може така да направим. Значи от профила на Васил ще е. Ами аз по принцип не участвам в пакта, обаче ще съм там, нали, като зрител. Иначе на 24-25 в Интерекспо център и така. Асистент! И аз ще съм на 25-ти, да кажа пак отново. Ще съм там. От къде съм взел зеления екран? Нямам идея, брат ми го взе. А, във Васил Калинчев, да 60. Еми, Тихомира ще трябва.
Мале, дано спечелим, дано спечелим първия рунд. Защо не кажеш кой печели? Аз съм писал на победителите, те даже адреса са си дали. И двете момчета са близо до Варна. Раунд лузър. Ма защо две? Три не трябваше ли са? За книгите. Да. За другия още не ми отговорил. Че сега ще ти кажа защо. Халло! Ще го добавиш до 60, няма как. Загубихме първи рунд. Не знам защо го загубихме. Какви сте слушалките? Рейзърки съм. Рейзър Хамърхед. Герица, как се мами? Cross on the line. Айде, кроснем. Заглушава микрофона, ама пак шепне. Еми да! Return to the line. Стига не! И какво стана? You died! Стига! Кво? Не, нищо. Ужас, това е много прецакано. А наистина може да направим в Омега няколко. Ами, искаш ли? Да. Супер, може. Искаш и сега след стрима? Да. Или? Искам. Значи след стрима влизайте в Омеглето. Омигъл. Омегле. Да, по ми харесва Омегле. Добре. Повтарям. Срещата на пакта е на 24 и 25 юни в София Интерекспо център. Който иска да заповяда, аз ще бъда там целият ден на 25 юни. Отпрахаме! Обаче Омегле, млякото не е Омегле, а е Мегле. Между другото. Кое мляко бе? Еми има приясно мляко Мегле. Не знаех. Цъмка шадъл от мен. Какъв то звук? Стой, стой, стой! Трябва да кроста лайна! Трябва да кроста лайна! Уху! Ето виждаш ли, цънкахте и го мина. Отколко часа ще Омегле? Веднага след стрима. Не, дай да го направим по-късно или не знам. Ще видим дали ще го направим. Е, да. Може да не го направим. Не е сигурно. Значи, до сега съм направил две неща, реално. Значи имам два клипа, а на мен ми трябва пет. Така че не знам дали ще му Омигъл. Хазарте! Утре ще станам, ако трябва в 7 часа да снимам. Леле! Аз не оставям хората без клипове. Това, че някои ги оставят. Само такива по време на фен срещата и на телефона ми дойде извести, че аз съм качил. Знаеш колко яко. Или па, как беше, Шадо качва клип докато стримва, вау. Топич ме пука 10 часа и накрая аз го убих. Тихомира, ти не давай къл. Хвърляйте бомби, Хазарта ти още по-малко не ми давай къл. И дамата... Ай, пичове, смисъл, хвърлите ме на стики бомба тук и да умират. А, така, и бомб, айде. Браво. Така. Изнасилването е брутално. Е, ама... Трябваше да си закупа амуниция, аз не знаех, че нямам. Ама аз това ще го доиграя още и той рунд и ще излизам, защото аз съм го включил на 4, аз мислех, че това ще бъде по-бързо. Кое? Това нещо. То много бавно. Мале, аз това го разпоках, пиче, не умри. Давай, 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 Димитри! Е, не бе, не. Още ти не остава! Не съм ми наручила нищо, бе, хора, какво? Избиха ни. Не го казвай така. Кво? Отдързнам. Кое да ми каза? Не, кроста халайна. А, не са. Убийте ги, убийте ги, убийте ги! Личи си, че няма да има Омигъл. Ами брат, аз не мога да ти гарантирам нищо. Маняка не знам. И двамата стават.
А така. Делфинатор, в момента взима табуретки. Не... И като цяло, преди на крака, но това, което казваш, не е вярно. Така, така, давай, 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 сега, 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 сега. Газ, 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 газ. Винаги някой закъснява. Чуй какво, Ани каза, че съм ангел. Тя, ма, тя не беше преди това, за да видиш. Дявол, тя ме разби, направо ми щупи здравето. Ти не беше преди това да видиш какво беше шибане. То не беше шибане, то не беше чудо. Векторът колко изпусна, я отговорим. Ни... Виждаш, час и 20 минути до сега. Като махнеш това от началото, ни горе до 40 минути, да. Повече? Минус за. Брат ми вика повече от Чадова. Леле, не съм сигурна за това. О, героя ми получи гърч току-що. Бях изнасилен отзад. Не съм сигурна, че някой вика повече от Чадова. Така, ей сега момента. Давайте, кросвайте, кросвайте пълъса. Ви спасна под побоя на Чадова. Ревенч кил. Значи тук един убиеш, друг те убие. Постоянно се умира. Кличко зашиба кобрата. По-скоро кобрата шиба кличко, по-ми хареса. Аз искам да съм кобрата. Ти си си кобрата, в смисъл ти си змията, хай ми вече. Леле! Благодаря! Моля пак заповядай. Ама да не ми стане навик. Браво, че си го набила. Дай пет. Стой са. Пусни мафия на скандал. Не мога. Получих. Ще ме запознаеш ли за скандал? Обещава съм. Петък ще има ли субстрим? Брат, не знаеш, че аз не правя субстримове. Има време. Да, обещал съм ти. Еми тихо, мишечко е до актьорската игра. Хо-хо-хо-хо-хо. Стига де! Дай пет. Give me five. Това беше за Ани. Лоб за теб, Вико, БЛ 06. Сърби ме вратненцето. Е, Тихомира няма, това само хората с привилегии са познати с тях. Опитах се да го такова мача не, не стана. Топич някъде отиде на майната си. Е, тука. Опитва се да мами като мен. И сега скоро ще умре. А къде е Лудия? Не за. Няма му. Кой ще го видим? Е, то човек му би. Айде, той е път с гъфи. Кво стана? Раунд винър! Окей! Браво! Ами аз ще го доиграм. Искаш да извадиш телефон от зарядното? Нали знаеш, че става смущение? Просто да го извадиш, защото се зарядил на 100. Добре. Кто? Мале, аз съм направил 10 кила. Радвам се, че те дразня, тишка. Обоярвам по цял ден, вика. Хазарът е най-големите. Нещо не стримваш на петък 13. То петък ли? Ами аз по принцип стримвам петък 13 и стримвал съм. Естествено да 60 часа. Значи януари месец, петък 13. Първата ми операция за годината. Красота. Чудно. Тихомир, аз не те. И давай, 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 Димитри, ръш, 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 ръш! Yes, бе! Бихме! И той баси бързо да побера, направихме последния рунд. Да, пет. Оу, yeah! Къде да ти пратя? Чакай малко. Ей сега, тук. Тук ми прати. И чакай само да таковам. Само да свърша. Не ми харесваш нещо, аз запомни първите стримове, когато дойде. Аз ли бе хазарте? Не за.
You break my heart. Па да го беше написал правилно поне. Благодаря, Тошко. Много интересни въпроси задавате. Усещам. Защо Шадоучо не плачи? Шадоучо. Шадоучо. Значи ми като духчо. Като духче такова Шадоучо. Абе тия пичове да не етнаха, а те са трима станали. Ей, ако не бях умрял, можеше да спечелим. Да, навей се да играят и аз ще бъдам всички само с поглед. О, да. Чакайте, чакайте, само мен чакат, само мен чакат. Скрите се, скрите се, скрите се, скрите се, не! Трябваше да се криете. Какво стана? Тона ще умря. Добре, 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 чакаме само нашия да дойде. Само да умири. Той може да се убие, го убие го. Чакай, тук целта не е да го убием, трябва косен майна. Уау. Ма, къде е? Не, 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 не. Давай, моля ти се. Ох, той го ударих без да искам. Знаеш ли това? Ама наш ли беше? Чакай, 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 чакай. Давай, давай, моля ти се, давай. Скри, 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 скри. Е, как му биде? Стреляхте в главата, бъгави оръжия. Добре, успях обаче да забавя време и тия пичове да атакуват. Газ, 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 трябва да стигна. Моля ви се, живейте, никой да не умира. Три, две, едно! Матч! Уинер! Yeah.